Здравейте, добро утро. Аз съм Светослав Николов и съм директор на Джабан фестивал. Това, за което ще ви говоря днес, е един проект, който се случи преди 18 години и за който доцент Възкреси Вихрова помоли да ви разкаже. Това беше проект, който се нарича Социален портрет и се случи въз основа на едни социологически проучвания, които по това време бяха направени за начина на живот на средностатистическия артист. Аз бях втори курс, тък му се бях прибрал от програмата Erasmus в Англия и исках да се науча да работя с съвременните форми на изкуство, тъй като преди заминаването ми за Англия доста силно подкрепях конвенционалния театър. Много харесвах системата на Станиславски и по някакъв начин бях не им силен привърженик. Когато отидох в Dartington College of Arts, всъщност осъзнах интересността и възможностите, които предлага съвременното изкуство, по които се правят по света, пък в България все още не бяха така популярни. Това, което ме провокира да се включа в проекта, беше, че първо той ще да се случи на един голям фестивал, който се нарича Контекст Европа в Виена. И второто нещо е, че самият проект представляваше голямата си част улични акции, които се случват в Виенското метро. Тези две неща по някакъв начин ми дадоха причината, заради която исках да се включа. Много бях желал да работя с Възкреси Вихрова, тъй като до този момент нямах тази възможност. Тази покана по някакъв начин ми даде тази възможност. Проектът е, както казах, въз основа на статистическо проучване, което може би е едно от най-скучните възможни причини да започнеш да правиш едно представление. Повечето от нашите акции бяха въз основа на проучването, че тогавашният артист, както предполагам и сегашния, всъщност принуден да работи на по 5-6 места и неговото време за репетиции всъщност е докато върши всичко друго, за да може да изкара пари, за да преживее. И така, нашите акции бяха провокирани от това нещо. В проекта бяхме аз, Сав Николов, Ася Иванова, Цветелина Господинова и Александър Предов. Като идеята беше ние да представляваме различните цветове на Виенското метро. Аз бях оранжево човече, Ася беше червеното човече, Цветелина беше зеленото човече и Сашо беше кафявото човече. Всеки от нас имаше собствена акция, която трябваше да изпълнява в метрото и репетиционният процес започна още в София. Моята идея беше да извадя екстремни ситуации от различни пиеси, в които актьорът да бъде жертва и случайните минувачи да ми партнират в това си действие. Например, да ме удушат или да ми ударят шамар и така нататък. Като в началото бяха доста вариантите и заедно с Методи Юруков обикаляхме Софийските улици, специално около Софийски университет, може би, и доста шамари отнесох. Имаше интересна случка. В началото аз молех хората да ми бият шамар. Естествено, с скрита камера снимахме техните реакции. Като срещнахме един човек, който ми каза: "Виж, не искаш аз да ти бия шамар, защото съм шампион по кикбокс." В началото беше вербално, но всъщност го сведохме до листчета, които ние в метрото в Виена трябваше да даваме на случайните минувачи, тъй като естествено никой от нас не знаеше немски. Така, този проект беше интересна част от живота ми, защото той продължи повече от година, защото ние около месец или два преди случването му всъщност се подготвяхме за този проект. По-късно самото му осъществяване беше около един месец в Виенското метро, като крайният перформанс беше изигран веднъж в фестивалния център на Контекст Европа.
финално, когато се прибрахме, ние продължихме да вършим акциите, които вършихме. Обучихме други артисти и всъщност се изпълняваше няколко пъти в софийска среда. В кафето на Нов български, на площад Славейков, мисля, че и преднародния също осъществяха тези акции. А пък финалната презентация беше играна на сцена на четвъртия етаж в Народен театър. Интересни факти около цялото действие са това, че примерно имаше агресия в България спрямо кафявото човече. Но сега като погледна по-отстрани, същото се случи и в Австрия, тъй като кафявото човече, някакви тъмнокожи го бяха нападнали, защото си мислех, че им се подиграва. А в София, кафето на Нов български, пак кафявото човече, един от студентите го беше повалил на земята, почна да гори, и стъпи върху него и каза: "Победих мечката." Това е от мен. Очаквайте нови включвания през новия сезон. Благодаря ви. Здравейте, аз съм Светослав Николов и съм част от проекта "Социален портрет на меса в публично пространство." Това, което ще видите след броени минути, е акцията със заглавие "Скрит удар." Идеята за акцията дойде от въпрос от социологическото проучване: колко често сте се явявали на кастинг през последните години. Това е една история за едно статистическо човече, което обикаля улиците, търсейки помощ от случайни минувачи за поредната му роля, за поредния му кастинг. Провокирана от ежедневието на този човек, изваден от социологическото проучване.
10 човека от Виена взеха участие в играта и преживяха деня на стресирания актьор на свободна практика в България. Притиснати от времето и указанията, те изпълняваха задачи, подадени от нас.